Второ послание на свети апостол Павла до Тимотея. Глава първа. Павел, апостол Иисус Христов, по воля Божия, за възвестяване обещание живот в Христа Иисуса. До Тимотея, възлюбено чедо, благодат, милост, мир от Бога Отца и от Христа Иисуса, Господа нашего. Благодаря Богу, комуто още от прародители служа с чиста съвест, задето непрестанно те споменувам в молитвите си, денем и нощем, като при спомена за твоите сълзи копнея да те видя, за да си изпълня с радост, и като си спомням за твоята нелицемерна вяра, която по-рано я имаше у баба ти Лоида и майка ти Евника, а убеден съм има и в тебе, затова ти напомням да разпаляш Божия дар, който е в тебе, чрез моето ръковъзлагане. Защото Бог не ни е дал дух на боязливост, а дух на сила, любов и целомъдрие. И тъй, не се срамувай от страданията на Господа нашего Исуса Христа, нито от мене, Негов окованик, а стани участник в страданията за благовестието Христово по силата на Бога, който ни спаси и повика към свято звание не заради нашите дела, а по свое благоволение и благодат, дадена нам в Христа Исуса преди вечни времена, а открита сега с явяването на нашия Спасител Иисуса Христа, който унищожи смъртта и извади наяве живот и нетление чрез благовестието, за което съм поставен аз, проповедник, апостол и учител на езичниците. Затова и така страдам, ала не се срамувам, понеже зная в кого съм повярвал и съм уверен, че той е мощен да запази моя залог за оня ден. Има и за образец здравите думи, които си чул от мене, с вяра и любов в Христа и Исуса. Запази и добрия залог, чрез Духа Светаго, който живее в нас. Знаеш това, че ми изоставиха всички от Асия, между които и Фигел и Ермоген. Господа даде милост на дома на Онисифора, защото много пъти ми успокои и се не посрами от веригите ми, но като дойде в Рим, с голямо старание ме потърси и намери. Нека Господ му даде да намери милост у него в оня ден, а колко ми услужи той в Ефес, ти по-добре знаеш. Глава 2. И тъй, чедо мое, усилвай се в благодатта, която ти е дадена от Христа Иисуса, и каквото си чул от мене при много свидетели, предай го на верни човеци, които ще са способни и други да научат. И тъй, принасяй страданията, като добър воин Иисус Христов. Никой воин се не заплита в житейски работи, и това прави за дългогодишна на военачалника. Ако пък някой си състезава, той не бива увенчан, щом се не състезава по правилата. Трудещият се земеделец трябва пръв да вкуси от плодовете. Разбирай какво говоря. Господ да ти даде да разбираш всичко. Помни Господа Иисуса Христа от семето Давидово, който възкръсна от мъртвите според моето благовестие, заради което аз страдам дори до окови, като злодеец. Но Словото Божие не се вързва. Поради това всичко търпя заради избраните, тъй те да получат спасение в Христа Иисуса с вечна слава. Верни са думите, ако с Него сме умрели, с Него ще и оживеем. Ако търпим, с Него ще и царуваме. Ако се отричаме, и Той ще се отрече от нас. Ако ние сме неверни, Той остава верен, защото не може да се отрече от себе си. Това напомня и на всички, като ги заклеваш пред Господа, да не влизат в припирни, които никак не ползват, а служат за гибел на слушателите. Заляга ли да се представиш пред Бога достоен, безукорен работник, който верно преподава Словото на истината, а скверните празнодумства отбягвай, защото ония, които ги изговарят, още повече ще напреднат в нечестие.
и словото им ще се разпространява като живеница. Такива са и Меней и Филиит, които отстъпиха от истината, говорейки, че възкресението е вече станало и разрушават вярата у някои. Но Божията твърда основа стои непоколебимо, имайки тоя печат. Позна Господ своите и да отстъпи от неправдата всеки, който произнася името Господне. В голема къща има не само златни и сребърни съдове, а и дървени, и глинени, и едни са за почетна употреба, а други за долна, и тъй, ако някой се очисти от тия, той ще бъде почетен съд, осветен, приспособен за употреба на господаря и приготвен за всяко добро дело. Обягвай също и младежки похоти и стреми се към правда, вяра, любов и мир, сумия, които призовават Господа от чисто сърце, а глупави и невежествени разисквани отбягвай, като знаеш, че те пораждат крамоли. А Господният раб не бива да влиза в крамоли, но да бъде към всички кротък, поучлив и търпелив. Скротост да наставлява противниците, тъдано Бог им даде покаяние, да познаят истината и да се освободят от примката на дявола, който ги е живи уловил, за да изпълняват волята му. Глава 3. И това знай, че в последните дни ще настанат усилни времена, защото човеците ще бъдат самолюбци, сребролюбци, самохвалци, горделиви, хулници, към родители непокорни, неблагодарни, нечестиви, недружелюбни, непримирими, клеветници, невъздържани, неукротими, недобролюбци, предатели, безочливи, надути, повече сластолюбци, нежели боголюбци, които наглед имат благочестие, но от силата му са се отрекли. И от такива се отвръщай. Към тях принадлежат ония, които се примъкват в къщите и преластяват женоря, претоварени с грехове и обзети от различни похоти. Женоря, които всякога се учат и никога не могат да стигнат до познание на истината. И както Яни и Иамври се противопоставиха на Моисея, така и тия се противят на истината, понеже са човеци с извратен ум, невежи във вярата. Ала няма да успеят повече, защото безумието им ще се открие пред всички, както се откри безумието и на уния. А ти си последвал моето учение, живот, намерение, вяра, моето великодушие, любов, търпение, моите гонения и страдания, що ме сполетяха в Антиохия, Икония, Листра, каквито гонения претърпях, и от всичко ме избави Господ. При всички, които искат да живеят благочестиво в Христа Исуса, ще бъдат гонени, а лукави човеци и измамници ще напредват злото, като заблуждават и биват заблуждавани. Но ти пребъдвай в това, на което си научен и което ти е поверено, като знаеш от кого си научен, пък ти и от детинство знаеш свещените писания, които могат да те направят мъдър за спасение чрез вярата в Христа и Исуса. Всичкото писание е боговдъхновено и полезно за поука, изобличаване, изправяне и назидаване в правдата, за да бъде Божия човек съвършен и годен за всяко добро дело. Глава 4. И тъй заклевам те пред Бога и Господа нашего Исуса Христа, който ще съди живи и мъртви, кога се яви Той и настъпи царството му. Проповядвай Словото, настоявай на време и не на време, изобличавай, запретявай, увещавай с голямо дълготърпение и поука, защото ще дойде време, когато човеците не ще търпят здравото учение, но водени от своите похоти,
ще си насъберат учители да им гаделичкат слуха. Те ще отвърнат слуха си от истината и към басни ще се обърнат. Но ти във всичко бодърствай, скърби и претърпи, дело на благовестник извърши, службата си добре изпълни, защото аз вече ставам жертва и времето на моето отхождане настъпи. С добрия подвиг се подвизах, пътя свърших, вярата опазих, проче очакваме венецът на правдата, който ще ми даде в оня ден Господ, праведният съдия, и не само на мене, но и на всички, които са възлюбили неговото явяване. Побързай да дойдеш при мене скоро, защото Димас ме остави, понеже обикна сегашния свят и отиде в Солун. Крис Кент в Галатия, Тит в Далмация, само Лука е с мене. Вземи Марка и го доведи със себе си, защото ми е нужен по службата. Тихика изпроводих в Ефес. Кога дойдеш, донеси ми Фелона, що оставих в Троада, у Карпа, и книгите, особено кожените. Бележка под линия, Фелон, горна, дълга, без ръкави дреха на метало. Александър Ковачът много зло ми стори. Да му върне Господ според делата му. От него пази си и ти, понеже той се възпротиви твърде много на думите ни. При първата моя защита никого нямаше при мене, всички ме оставиха, дано им се не вмени за грях. Но Господ застана пред мене и ме укрепи, да чрез мене да се утвърди благовестието и да чуят всички езичници, и аз се избавих от устата на лъва. Господ ще ме избави от всяко лошо нещо и ще ме запази за своето небесно царство. Нему слава во веки веков. Амин. Поздрави Прискила и Акила и Онисифоровия дом. Ераст остана в Коринт, Трофима пък оставих болен в Милит. Побързай да дойдеш преди зимата. Поздравявате Евул, Пут, Лин, Клавдия и всички братия. Господ Иисус Христос да е с твоя дух, благодата да бъде с вас. Амин.